Така, започваме от начало пак. Предпазителя го сменихме, сложихме по-голям. Това беше проблема, този предпазител от тук. 1,6 ампера сложихме. Сега исках да покажа какво е напрежението на изхода на този трансформатор. Това е 45 волта по него. Но... Да ви покажа. Само един момент. Значи, това е то. Това е напрежението на изхода, на понижаващия траф. Както се вижда, тук са почти 70 волта, значи 65-70 волта. Това, което съм наблюдавал на стоскопа, е май ефективната стоеност, което ще рече, че 45 волта промерливо на изхода се умножават по 1,41 и резултатът се наблюдава тук на изхода, вече на стоскопа на диаграмата. И това напрежение ние ще изправим, ще изгладим и след това ще инвертираме. Значи, и този жълтия сигнал е изходното напрежение на трафа. Ето и жълтата сонда, която показва индицира това. Сега ще покажа напрежението на вече изправителя и на изглазващия модел. И включихме вече и вече се наблюдава, както виждате, с жълтите сигнал се наблюдава 60 волта постоянен изгладен ток напрежение, 60 волта изправено напрежение, и това напрежение вече ще се инверти, вече се потези, опа, тук е малко кълбълък. Но ето по тези двете линии това напрежение се подава на входа на инвертора и после то ще бъде инвертирано от трифазния товар, който тук, нали, както казахме, това са съпротивления по 33 Ома, в смисъл общо 33 Ома за всяка фаза. И само да махна сондичките, нали, 60 волта изправено изгладено напрежение. И сега, значи пасивната сонда на жълтия канал я включваме към звездния център, а активната сонда на... Опа, не. Да, значи и двете пасивни сонди, и на синия, и на жълтия канал, се свързват към звездния център. Като жълтия канал се включва към фаза V. Така. А активната сонда на синия канал, който е със син, разбира се, съответно със синия сигнал, който се вземе от стоскопа, го включваме на фаза V. На фаза U. Тоест синьото на фаза U, жълтото на фаза V. И така, ние вече сме подали напрежение, вече което върви към силовата част. Включваме нашето устройство. Тук малко пресвятка, нормално. И сега включваме вече. Вече пускаме в права посока и ето може да се види вече шима на изхода. Инвертора, както се вижда, постепенно частотата на изходното напрежение се увеличава. С 2 Hz за секунда. Заданието е 50 Hz. Не знам колко добре се вижда. Нямам ни. И вече тук се изменя напрежение. Формата на напрежение. Значи това е, това, както е ясно, това е фазното напрежение. Фазните напрежения, които са 2/3 от напрежението на шината. Както се разбра, това е напрежение
е 2 трети от напрежението на шината и както се вижда, заради това това е някъде към 45-46 волта, нещо такова. Не е близо 70. Все пак това е 2 трети от напрежението на шината. Тук малко ще развъртим. Да. Значи жълтия сигнал, който е от фаза V, който е на фаза V. Сега ще преместим сондата, активната сонда на жълтия канал към фаза W. Ага. И вече виждате, че вече жълтия сигнал се намира от дясно на синия такъв. Той е от дясно. Не е както преди от ляво. Това е вече за активната сонда на жълтия канал е на фаза W. Пак ще развъртим малко. Се включват синхрон в синхрон едно от друго. Да, тук е малко шумно, нормално. Все пак имам висока честота на комутация. И, значи устройството си работи, както се вижда. Ох, нещата взеха много да напичат, затова изключвам системата. И ще сложа после. Ще направя още едно видео след това за линейните напрежения. Това беше до сега на фазните напрежения. Няма нищо.